Че започнах да снимам вече. Здравей хора! Аз съм Геро и с мене. Call Studios. Така да е Call ZX. Козия. Простете, но скоро си смених името. Ела да цепиме дърва. Дайте. Хора, Доста странен свят ми имам изглежда. дървари, знаеш ли? Ретарди, да. Дървари казах, не ретарди. What? Аз го приех като ретарди, защото това ни е за 16-ти път да правим оцеляване, защото И сме ретарди. Харо го разкатера. Чакай, не трябва да се отделяме. Ела при мен да таковаш дърво. Аз ще им взем земя. Знаеш ли какво? Направи си крафтинг тейбъл. Аз имам ябълка, супер. Знаеш ли какво? Направи един крафтинг тейбъл, ако имаш дърва. И това да копаме и разни неща там. Кирка. Аз не те виждам. Къде си? Долу съм го правя. Долу си. Добре. Добре. Защото аз съм вътре в гората. Ето там. Ординте. Какво правиш, бе? Земята. За злато. Сори. Драй. Какво злато под земята? Какво е това? Първата ни коза. Ела тука. Ето я. Реве. Пусна ми само вълна, не ми пусна храна. Ние играме на стара версия на Майнкрафт и... Сори хора. Жалко е. Но... намерих, както винаги, мина. Сега продължавам да си взимам дърво. Ела да събираш дърва с мене. Ечка. Братле, влез. Братле, влез. Изми. Чакай, от мен влез. Изми това. Чакай, Къде си ти? Чакай, влез. Чакай. Къде си ти? Тук, чакай. Да знам кое? Не, чакай, аз ще си събера дърво за мене си. После че дойда. Ти земя. направи крафтинг тейбъл. Как? What? Тук, чакай. Тук. Тук, те. Това какво е? Чакай, това трябва да. Мога боядисаш нещо. Готово. Добре. Готово. Виждам те. Направи ли крафтинг тейбъл? Готово. Сега. Правя си мой дъски, не се притеснявай. Как? Значи правя една вратичка и се заемаме да си правим къща, нали? Айде. Аз имам достатъчно блокчета, а ти колко имаш? Малко трябва да влезем да... Чакай бе, аз не си направих никакви инструменти, де фак. Ретард. Ей, за ключ. Холи, фак, какво? Направих и за тебе, братва. Не. Братле, как взимаш ти малки диаманти? Чакай, ето, вземи братвата. Дай я. Хвърлих ли я? А къде е в морето? Виж са. Холи, фак. Да започваме да правим къщата, после че... Дима, чакай, взема. Малко си взема това. Трябва да взема малко. Знаеш ли какво е да почваме да правим къщата, после ще ме питаш какво трябва да ме питаш. Нямам купчета, нямам. Еди там бери от дървата. Аз тук ще се заема с правенето. Имам... Гъбка. Какво? Гъба. Вземи ако искаш. Коза. Коза ли? И крава. Убий ги двете. Как ще мреш? Да, взех купче и взех нещо. Да знаеш, трябват ни някъде... Ще вземем мляко от... фак ю. 6 вълни ни трябват за 2 легла. Баце. Зумни. Заеми се да събираш вълна. Ще кажеш. Да те вземем. Гери, къде си? Аз намерих прасенце. Аз намерих. Виждам където пише Аз името. намерих. Гати. Не ми дропна нищо, бе. Гати странните животни в тая версия на Майнкрафт. Добре. Така. И на мен вече няма ми стигат купчета. Братле, ма събирам купчета. Сега почва да прави покрива. То крафтинг тейбъл, че ли пречи малко. Утре ще имаме, утре ще бираме. Ще правим един стрим на тази игра. Може, ако... Чакай. Тук ще сложа дърт. Виж, тук Гери, тук ще сложа дърт. Ето, така. Защото трябва да пестим блокчетата, които имаме. Крава, така е. Мисля, че ще не стигнат тия
Намери, чакай, не пипай нищо. Защо? Трябва да ти направя кирка, ти намери желязо, бе, човек. Защо? Така ли? Ага. Еврика за мен. Еврика, ти го купаеш само на гола ръка. Това не знам какво е, това е нещо странно. Да, брат. Аз им братва на Кирка. Аз си направих брадвата, довършвам къщата. Знаеш ли какво? Влез. Запомнил ли си местото, което е Да, това? ела при мен. Чакай, ела ти и да направим къщата първо, знаеш ли? Братле, имам беб. Братле. Искам. Чакай. Имаш. Добре, ето вземи и ти. Чакай. Хора, сега да... Fuck you, да. Бързи флекси. Орела. Аз ще събера още малко дърво. Братле. Зарежда ли? Кирка, да. Кирка. Чакай, ела. Запомнил ли си местото, къде си намерил желязото? Ела в нашата къща на местото, което сме се спалнали, да направим това. Къщата, кирки и там да копаеме, чули? Да, идем при теб. Айде. Чекай си. Да, ето те, идем при теб. Видя ли ме? Не бъде, и ще взема. Бе, крава. Убий кравичката. Ми трябва, жалме. Абе, нали ни трябва ядене да отземеме? Да, ябълка няма да излезе. Брат, излез от дървото. Копая го. Копая или го чупат? Имам брадва, ще ти помогна. Имам 32 купчета, мисля, че стигат. Братле, дай ми. Кирик ще ни трябва. Чакай сега да направя. Идем в теб. Да вкъщи. Аз не направих место, къде че тук ще е вратата явно. Мара, им дърво. Гледаш ли? Следващия клип може да бъде интро, а? Мене ли ме биеш, бе? Не, бе, искам, говорих. Добре. Аз имам дърво. Имам дърва, имам купчета, имам... Добре, аз продължавам да я правя. Доста шарена къща. Кажи. Дай ми кирка. Ход да го бая. Чакайте, първо, важно е да направим къде ще изтърпиме цяла вечер. Как ще ли да год? Добре. Хора, вкъщи да няма, ще да я пращи. Чекай, какво? За какво слага? Малко падне върху нас, нали знаеш? Хора, брека грешка, what the fuck. Ретард. Знаеш ли какво? Тук мисля, че стига, ако направя така, ще ни се бие в главите. Виж са, малка, но трябва да пестиме купчета, които имаме. Даже не ни стига да си направим такова, Гери. Покрив ли? Не, покрив го правя, но няма да ни стигне да направим кирки. Трябва да бериме още малко. Твоята брадва още ли я пазиш? Добре. Братле, трябва да съберем и торчове, човек. Братле, там кирка, да, кирката. Направо ли си кирка? Останаха ми 8 блокчета. Знаеш ли какво? Сега, че се опитам да направя кирка. С това лице на зомби все си мисля, че си зомби. Така ли? Да. Добре, правя една кирка. Дано да стигне за 2. Да, стига. Ето, направих 2 кирки. Крафтинг тейбъл се е слел с купчета. Къде си? Чакай, че малко ми лагва. Ето. Давам тия. Взе ли я? Къде? Ама фърних тия, ти си я взел. Аре. Айде, аз те следвам, не тичай. Не тичай да не обърнем. Да, хора, да клипа, не харесвам. Успеме да оцелем само с една кирка. Не удрай! Чакай, май се стъмва. Не стъмва се, бързо вкъщи. Чакаме. Нямаме и торчове. Братле, не. Знаеш ли, сетих се вече как ще се казва епизода там в заглавието. Да, почекаме. Майнкрафт оцеляване. Братле! Доста странен. Просто как? Ела вкъщи, бе, човек. Ела, стъмва се, ще убият зомбитата. Ако се спалнат на време. Идем бе, пак къде беше? Айде бе, аз ти виждам името. Идвай, айде. Ето, подскачам да ме видиш. Айде, идвай. Влизам утре. Трябва да издържиме цяла вечер. Зомби, погледни си. What the fuck?
Идвай, затваряй вратата, че... Че ще умрем. Айде, идвай вътре, бе! Идвай вътре, бе! Гери, идвай, че се... Пари. Колко вълна събра? Чекай. И двамата по една вълна. Така да. Имаш семена? Чекай. Я. Ей, знаеш ли какво? Чакай да покопаме и да направим... О, нямаме печки, за да таковаме този песък. Трябва да издържиме една вечер Добре, на портал. тъмно. Бегаме, да ми... Мога да се барикадираме. Чакай, бе, не виждам нищо. Също бър. Слям съм. Ето, Нали добре. знаеш, че мога да се барикадираме и да не се наложи да бегам от Къде къщи? съм? Вакио. Тъмно е. Виждам. Аз виждам вратата. Ето, аз излезнах. Аз още не излизам, Вакио. Къде съм, брат? Майче, зомбитата Скочи, вече се Ретардо. спалнаха. Да, Вакио, ретард. Ще ви помним, Вакио, трябва. Айде, Или идем при те, брат. Бро. О, айде да спреме клиповете на пауза, за да не стават много дълги и скучни така. Да. Айде. Хора, чао. До после. Ще видим след малко. Добре, вече е ден. И сме заедно. Гери, Да си даш. ела вкъщи да таковам. Да направя камени кирки за желязото, иначе ако е дървено, Ще ги кирката, няма мога да вземе желязото. Само ще се махне, не знам. Рекем хом. Ние нямаме дърво, бе. Ретард. Тарзе, нямаме дърво, чакай. Аз съм дърво, 3. Ами ти тогава си направи кирка. Аз ще събера. Как? Кое? Направи кирка. И тук. Така. Ето и отвън. Ето Америка, не. Чакай. Чакай, ето Америка. Мога да направя лодка, но лопатата ми и колко? Готово. Че ми вземе 4 блокчета по-добре. Готово, взели ли? Мога да направя честове, но ще ми идват. Взели? Да, и аз си направих много. Айде да отиваме да купаваме желязото. Чакай, да. Къде си, бе? Не знам къде е. Янто. Хора, сега като изкопаем още малко материали... Хора, ще ни кажа. Също да ви кажем, през вечерта нямаше никакви мобове, т.е. Зомбита. И то всякакви мобове. Нямаше дрипайци. What the fuck, holy fuck you. Абе, ти не отивай вътре в тъмното, мога да се появи моб. Аз намерих такова, виж, мога да направим вече